Новото поколение матраци гарантира на потребителите наистина пълноценна и здравословна почивка. Продуктът вече успешно се е наложил на пазара и е подобрил конкурентните предимства на фирмата-производител, не само на вътрешния, но и на външните пазари. Иновативната техника е патентована в Дания и България. Проектът ни беше насочен към въвеждането на продукт, който е с вграден механизъм за защита на геопатогенните влияния. Това е иновативен продукт, за чието производство ние имахме нужда от нови инвестиции, ново оборудване, за да можем да реализираме в серийно производство нашите идеи. Така от компанията решава да потърсят подкрепата на оперативна програма развитие на конкурентоспособността на българската икономика. Кандидатстват и получават 50% от нужните средства, или около 2 милиона лева. Техниката вече е в експлоатация и постоянно разширява обема на производството. Многоиговата прошивна машина, предназначена за производството на иновативни матраци, представлява производствена линия, чието крайен продукт е прошит панел от ново поколение, чието предимства са в пъти над използваните до момента стандартни материали. Машината прошива и материали с много по-голяма дебелина, което осигурява прошивка за матраци с много по-голяма мекота и усещане за комфорт. Пак благодарение на европейските средства във фабриката вече е въведена синхронизирана производствена система, която се използва за транспортиране на елементи до работното място. Самият процес на пренос на полуготовите суровини е автоматизиран и това печели от времето ни за преминаване от един производствен етап към друг. Използваме системата за организиране на нашето производство и за повишаване на нашата ефективност и производителност. Изключително необходима техника. Да, разбира се, много ни е полезна. Просто с нея работата стана доста по-лесна и доста по-наредена. Част от закупената по оперативната програма техника са и машини за ушиване на матраци, без значение от вида им, и контурно и профилно рязане на полиуретан. Самата машина позволява контурно рязане, без да остава прах, в 2- и 3-измерни форми с много голяма точност. Имаме машина, която е закупена пак по програма, която е за производствена линия, за лепене на ядра. Тя ни позволява да правим матраци, които са от ядра. Това е един изцяло затворен автоматичен процес, при който производството значително нараства и освен това самата машина работи с екологично лепило, което е на водна основа. След реализирането на проекта във фабриката в Пловдив вече имат и своя система за тестване на продуктите. Тя е без аналог не само в страната, но и на Балканите. Технологията извършва изследвания на всички пилотни продукти. Има механизъм, който позволява при създаването на нов продукт той да бъде тестван за това как би изглеждал след 10 години употреба. Тестването на матраци е световно призната практика и единственото доказателство за качеството на продукта, обясняват специалистите. Оборудването служи за тестване на матраци, за тяхното качество, здравина и издържливост и екологичност съгласно европейски стандарт 1957. Състои се от стенд за измерване, модул за измерване и измерване с определени тежести. Измерва се твърдост и крива на натоварване при стандартна точка, зададени в стандарт 1957. Преди този проект да стане факт, фирмата изпращаше всички нейни продукти за тестване в немски лаборатории. Пловдивската фабрика за матраци дава препитание на 360 души. След въвеждането на новите линии от компанията са увеличили пазарния си дял, както у нас, така и в чужбина. Това е позволило да се създадат и нови работни места. За нас това е начинът да бъдем по-добри в това, което правим. Индустрията и развитието на отраслите в България е нещо, което може да ни помогне да стимулираме икономиката, работните места да се увеличават и въобще да бъдем адекватни на конкурентния пазар, в който се намираме. От компанията са категорични, че при възможност отново ще кандидатстват по оперативна програма развитие на конкурентоспособността на българската икономика, защото са получили стабилност в производството и качеството, както и много добри възможности и перспективи за развитие на фирмата чрез внедряване на новите продукти. Препоръчват и на други производители да последват примера им. Това е начин да предизвикаш себе си, да се изкачиш на ново ниво и да пробваш да направиш нещо по-голямо, въпреки че си от малка държава като България. Така че
поощрявам и апелирам към усвояване на програми. След опита си по оперативна програма развитие на конкурентоспособността на българската икономика, която се съфинансира от Европейския фонд за регионално развитие, от фабриката за производство на матраци в Пловдив казват, че е много важно правилно да се формулират намеренията. Във всеки производствен бранш трябва да има ясно виждане как могат да се реализират идеите и не на последно място да се изберат правилните изпълнители на тези намерения. Ако има нужда, да се потърсят и консултантски услуги. А препоръката към институциите е за по-голяма експедитивност на процедурите по одобрение на проектните предложения.